Да ти кажа, кравата ни е много добра. Дава много мляко. Марийка се казва. И спокойна. Гледай, правим и сирене, и кашкавал, и кисело мляко. Ей! Юнак, яда тука, бе. Яда. Няма да сега тука. Една дървена вилица. Една за смяна, мома. От кашкавала. Я и тази мома да дойде. Айда. Тази ми една вилица. Моя дом да дойдеш, пред портата да стоиш. Я влез вътре. Сега искаме от сиренето, от кашкавала да опиташ. Дъвчи бавно, да усетиш вкуса на млякото. Марийка ни се казва, кравата много хубаво мляко дава. Добре сте ни дошли на гости. Булка, Да. дай дървена вилица на гостите на веднага. Заповядайте, дървена вилица ви давам. Ето да опиташ така. всичко. Булка, как се казва млякото? Саяна. Сиренето? И то се казва саяна. Кашкавала? И то е саяна. А ти как се казва? Аз съм саяна. На нея съм кръстил и сиренето и кашкавала. Че и млякото.